Има жени, които сякаш изпитват различен вид емоционална интензивност. Докато повечето хора се нуждаят от седмици или месеци, за да създадат дълбоки връзки, те се свързват за дни, понякога за часове. Погледът им бързо блести, сърцето им се отдава рано и идеализацията се случва още преди връзката да е започнала наистина. И това интригува много мъже. Защо някои жени се влюбват толкова бързо? Дали е нужда? Дали е илюзия? Дали е импулс? Или има много по-дълбока психологическа логика зад това поведение? Истината е, че да се влюбиш твърде бързо няма нищо общо с повърхностността и още по-малко с слабостта. В женската психология тази емоционална скорост често е резултат от неразрешени вътрешни истории, афективни модели, научени в детството, нужда от валидиране, очакване за сигурност или дори специфичен вид романтизация, която функционира като емоционална защита. Някои жени се влюбват бързо, защото искат да почувстват нещо, което да запълни стара празнота. Други, защото проектират в мъжа не това, което е той, а това, от което те се нуждаят той да бъде. А трети правят това, защото бъркат връзката с съдбата, вниманието с любовта, реципрочността с отдаването. Целта на това видео е именно да се потопим в този феномен. Ще разберем какво стои зад тези ускорени страсти, как се раждат, защо растат толкова бързо и защо често завършват със същата скорост. Ще говорим за емоционалната нужда, за психологическите черти, които улесняват мигновените връзки, за тригерите, които ускоряват идеализацията и за рисковете, които възникват, когато страстта стане по-бърза от възприемането на реалността. Ще откриете и нещо съществено. Скоростта на женската страст почти никога не е за мъжа, а за това, което тя търси вътре в себе си. И това търсене може както да създаде дълбоки връзки, така и да предизвика изключително болезнени падания. Преди да продължим, позволете ми да ви помоля за две важни неща. Абонирайте се за канала, защото това тук е само един от многото слоеве на женската психология, които ще изследваме заедно, и коментирайте по-долу от кой град ме гледате сега. Това видео ще ви покаже точно как работи умът на жените, които се отдават твърде рано. И защо това толкова бързо отдаване не е знак за любов, а знак за нещо много по-дълбоко. За да разберем защо някои жени се влюбват твърде бързо, трябва да изоставим повърхностната представа, че това е просто нужда или импулсивност. Феноменът е много по-сложен и е свързан с дълбоки емоционални механизми, често невидими дори за самите тях. Когато една жена се влюби твърде рано, тя разкрива много повече за своята емоционална история, отколкото за мъжа, когото току-що е срещнала. Първото психологическо значение е това. Бързата страст е емоционален пряк път за избягване на вътрешната празнота. Тя чувства нещо да се появява, нещо силно, нещо, което я кара да забрави несигурностите, страховете, съмненията. Интензивността се превръща в анестезия. И колкото по-бързо се свързва, толкова по-бързо заглушава всичко, което я притеснява вътре в нея. Не че обича бързо, тя просто намира в другия незабавно облегчение за болки, които не разпознава. Друг дълбок момент е проекцията. Жената, която се влюбва бързо, не вижда мъжа такъв какъвто е, а такъв какъвто тя желае да бъде. Тя проектира очаквания, мечти, нужди, превръща това, което е потенциал, в сигурност. Вижда съвместимост там, където има само симпатия. Интерпретира интерес там, където има учтивост. Тя създава история още преди да съществува връзка. Тази проекция не е илюзия, тя е защита. Това е начинът, по който тя намира да повярва, че любовта ще запълни това, което животът все още не е запълнил. Съществува и значение, свързано с модела на привързаност. Жените с тревожна привързаност са склонни да се влюбват бързо, защото търсят връзка преди сигурност. Те чувстват, че близостта решава страха от отхвърляне. Колкото по-бързо се отдават, толкова повече вярват, че гарантират връзката, когато всъщност ускоряват собствената си уязвимост. За тях любовта не е път, тя е котва. Има и въпрос на романтична идеализация. Някои жени са израснали, култивирайки идеята, че истинската любов е интензивна, незабавна, завладяваща. Филми, музика, истории и преживявания са оформили убеждението, че когато им е писано да бъде, се случва бързо, без съмнения, без паузи. Така че,
Когато почувстват минимална искра, я интерпретират като знак на съдбата. Но съдбата често е просто емоционално огледало. Друго важно психологическо значение е търсенето на одобрение. Жените, които са научили емоционално, че любовта е свързана с признание, са склонни да се влюбват бързо, защото всеки положителен жест на мъжа се превръща в валидиране. Съобщение, комплимент, среща, поглед – всичко това се превръща в емоционално гориво. Бързата страст се превръща тогава в отражение на нуждата да бъдеш избран, видян, ценен. И има още по-дълбоко значение. Тези жени не се влюбват бързо в другия. Те се влюбват бързо в усещането да бъдат желани. Мъжът е тригерът, не съдбата. Чувството е повече за вътрешното преживяване, отколкото за самата връзка. За да илюстрирам това, представете си жена, която е прекарала години без да се чувства обичана или възхищавана. Когато срещне някой, който демонстрира внимание, умът ѝ интерпретира: най-накрая някой ме вижда. Това усещане е толкова мощно, че ускорява връзки, които трябва да растат постепенно. Сърцето тича пред разума. В обобщение, психологическото значение на една жена, която се влюбва твърде бързо, не е преувеличение, то е необходимост, то е опит, то е търсене, то е емоционално изцеление чрез скорост, но бързото изцеление почти никога не е истинско изцеление. Да се влюбиш твърде бързо не се случва съзнателно. Съществува скрита динамика, която действа зад кулисите. Комбинация от емоционални импулси, стари празноти, неразрешени очаквания и защитни механизми, които ускоряват връзката още преди жената да осъзнае какво се случва. Първата невидима динамика е натрупаната нужда. Една жена може да бъде силна, независима, интелигентна, успешна, но емоционално изтощена. И когато някой се появи, предлагайки внимание, присъствие или интерес, това активира в нея мощно усещане. Най-накрая някой, който ме вижда. Това чувство създава автоматичен отговор. Тя проектира в мъжа решението за това, което чувства. И колкото по-голяма е нуждата, толкова по-бърза е страстта. Друг скрит елемент е функционирането на системата за емоционална награда. Когато тя получава съобщения, комплименти, докосвания на внимание или демонстрации на обич, мозъкът освобождава допамин. И допаминът я кара да свързва този мъж с усещането за облегчение и емоционално удоволствие. Това генерира цикъл на ранна зависимост. Тя започва да желае повече от това усещане, не непременно повече от човека. Съществува и феноменът на ретроактивната нужда. Жената, която се е влюбила твърде бързо в миналото и се е наранила дълбоко, често повтаря този модел не защото иска, а защото умът ѝ се стреми да коригира предишната рана чрез нова връзка. Тя се опитва несъзнателно да докаже на себе си, че този път ще се получи. И колкото по-голяма е раната, толкова по-бързо е търсенето на поправка. Друг скрит момент е празнотата на емоционалната идентичност. Някои жени не се влюбват бързо в мъжа, а в усещането за принадлежност. Изведнъж да бъде с него придава смисъл на нейното ежедневие. Тя се чувства специална, избрана, приоритизирана. Това чувство замества необходимостта да се задълбочи в характера, съвместимостта или реалността на връзката. Тя се влюбва в ролята, а не в човека. Съществува и динамиката на страха от отхвърляне. Жените, които носят този страх, са склонни да се отдават твърде бързо, защото вярват, че колкото повече скорост поставят във връзката, толкова по-малък е шансът да бъдат изоставени. Те се опитват да задържат връзката, преди да преценят дали си струва. Бързата страст се превръща в отчаян опит да се гарантира постоянство. И има най-опасната динамика – мълчаливата идеализация. Тя наблюдава положителен жест и го интерпретира като доказателство, че той би бил добър баща. Тя вижда проста грижа и я превръща в емоционална дълбочина. Тя получава любезност и я интерпретира като рядкост. Умът ѝ създава герой, много по-интересен от реалния мъж. И колкото повече идеализира, толкова по-бързо се отдава. Съществува и невидимото влияние на емоционалната тревожност. Някои жени имат трудности да толерират естествената несигурност в началото на връзката, така че те ускоряват чувството като начин да намалят тревожността. Ако тя вече се вижда с него, не трябва да се справя с несигурността. Това е начин да се контролира емоционално сценарий,
където тя чувства малко предвидимост. Тази сума от фактори създава страст, която е бърза, интензивна и привидно спонтанна, но дълбоко вкоренена във вътрешни механизми, които тя самата не разбира. Сега позволете ми да ви попитам нещо, което може би ще разкрие още повече за този модел. Познавате ли някой, който се е отдал твърде бързо, сякаш е търсил нещо, което дори връзката не може да предложи? Бързата страст не се ражда само вътре в ума, тя се появява в поведението, в жестовете, в решенията и дори в ритъма, с който жената се отдава. Наблюдаването на тези знаци е като да видиш формата на емоцията още преди тя да се декларира. И колкото по-интензивна е ранната страст, толкова по-ясни са моделите. Първият знак е емоционалното ускорение. Докато повечето хора чакат да опознаят по-добре другия, жената, която се влюбва бързо, започва веднага да действа така, сякаш вече съществува дълбока връзка. Тя говори за бъдещето твърде рано. Създава очаквания в няколко срещи. Демонстрира интензивност, която не съответства на реалното време на връзката. И това се случва не поради липса на съзнание, а защото тя чувства, сякаш вече е замесена от много повече време. Друго поведение е преувеличената идеализация. Тя вижда качества там, където има само възможности. Интерпретира малките внимания като големи жестове. Превръща първоначалната съвместимост в съдба. Ако той е любезен, тя си мисли, че е намерила някой рядък. Ако той е присъстващ, тя вярва, че е намерила стабилност. Ако той обръща внимание, тя го интерпретира като емоционална дълбочина. Идеализацията създава блясък, който закрива дефекти, ограничения и рискове. Съществува и незабавна емоционална наличност. Тя се отваря много рано, разказва за живота си, за болките си, за травмите си, за мечтите си. Вярва, че ранната уязвимост ще генерира близост. Тя споделя дълбоки части от себе си, защото вярва, че това укрепва връзката. Но всъщност това само предвижда интимност, която все още не съществува. Друго често срещано поведение е зависимостта от ритъма на комуникация. Ако той отговори бързо, тя се оживява. Ако се забави, тя се тревожи. Ако изпрати нежно съобщение, тя смята, че има реципрочност. Ако е студен, тя се пита. Нейните емоции са изцяло обвързани с неговите отговори, сякаш той е емоционалният двигател на деня. Има и много ясни практически знаци. Тя пренарежда графика си, за да го види. Приоритизира го над стари ангажименти. Променя рутините, за да впише връзката. Приспособява се към неговия начин на живот, без да се пита. Този вид бърза адаптация разкрива, че тя не е просто влюбена. Тя се опитва да се побере в неговия свят. Друг, много очевиден момент е преувеличеното тълкуване на съвпадения. Ако той харесва същата музика, тя го интерпретира като дълбока връзка. Ако двамата имат подобни истории, тя го превръща в знак на съдбата. Ако той демонстрира навик, който тя цени, тя вече си представя вечна съвместимост. В психологията наричаме това пристрастие към романтично потвърждение. Тя вижда знаци, които потвърждават историята, която вече създава умствено. Има и рязко намаляване на емоционалните защити. Тя игнорира червените знамена. Оправдава съмнително поведение. Нормализира нагласи, които трябва да бъдат поставени под въпрос. Желанието да се поддържа интензивността я кара да се откаже от рационалността. Тя предпочита да вярва, че всичко ще се получи, отколкото да види причини за предпазливост. И съществува и ранно емоционално сливане. Тя започва да използва «ние» твърде рано. Когато ние пътуваме, ако ние живеем заедно, представям си нас двамата в бъдещето. Този език разкрива колко умът и вече е пред реалността. Ясен пример за това е, когато след няколко седмици тя вече ревнува, вече страда от разстоянието, вече се притеснява от конкуренция или вече се страхува да загуби връзката. Интензивността не е пропорционална на това, което са преживели. Тя е пропорционална на това, което тя е изградила вътрешно. Когато това се появи на практика, става очевидна основна разлика. Истинската любов расте спокойно. Ускорената страст расте с неотложност. Едната се ражда от изграждането, другата се ражда от нуждата. Ускорената страст често се превръща в нещо по-голямо, емоционална обсесия, която приема форма още преди жената да осъзнае. И тази обсесия не се ражда от любовта.
а от вътрешните нужди, които любовта изглежда, за миг да обещава да разреши. Първата причина за това е натрупаната емоционална несигурност. Когато жената не се чувства достатъчна, ценена или избрана през целия си живот, всеки знак на интензивно внимание функционира като мощен тригер. Мъжът, който се появява, предлагайки интерес, събужда в нея усещането за най-накрая. Това най-накрая създава зависимост. Тя започва да вижда в него решението за празнота, която идва от много преди да го познава. Друг фактор е нуждата от непрекъснато валидиране. Жената, която се влюбва твърде бързо, често свързва самочувствието си с това, колко мъжът демонстрира интерес. Ако той отговори, тя разцъфтява. Ако се забави, тя увяхва. Ежедневното й настроение се регулира от степента на внимание, което получава. Това създава нестабилна емоционална връзка, където тя тича след все повече и повече знаци, че е желана. Съществува и коренът на идеализирания романтизъм. Тя е израснала, вярвайки, че истинската любов е завладяваща, неотложна, интензивна. Не е научила, че любовта се изгражда, научила е, че любовта се случва. Така че когато почувства нещо силно, го интерпретира като съдба. Когато почувства връзка, го интерпретира като сродна душа. Когато се отдаде, вярва, че живее любовта на живота си. Обсесията се ражда, когато тя се опитва да защити това чувство срещу всяка заплаха. Съществува и емоционално бягство. Някои жени се влюбват бързо, защото бягат от нещо вътре в себе си. Самота, неразрешени травми, страх от изоставяне, страх от отхвърляне, усещане за неадекватност. Ускорената връзка функционира като анестетик. Докато е влюбена, тя не трябва да гледа към вътрешните си рани. Но най-дълбокият аспект се появява, когато връзката се превърне в фантазията, която тя не иска да загуби. Тя не става обсебена от мъжа. Става обсебена от идеализираната версия на него, която съществува само вътре в нейния ум. Ако тя загуби това, губи съня, губи облегчението, губи емоционалния смисъл, който е изградила. И тук се появява нещо, което малцина забелязват. Колкото по-нестабилен е нейният емоционален живот, толкова по-бърза ще бъде страстта и толкова по-силна ще бъде обсесията. Обсесията може да се прояви като нужда от постоянен контакт, криза, когато той се дистанцира, непропорционална ревност, преувеличен страх от загуба, интензивни емоционални твърдения твърде рано, незабавна привързаност към всеки положителен знак. В тези случаи страстта престава да бъде чувство и се превръща в емоционална стратегия, опит да се създаде стабилност чрез скорост. В този момент от видеото позволете ми да ви помоля за нещо важно. Коментирайте подолу коя част от този процес има най-голям смисъл за вас досега. Вашият отговор показва какво най-много ви помага да разберете женската психология и ми помага да създам следващите съдържания с много по-голяма точност. Връщайки се, обсесията също расте, когато тя чувства, че е намерила някой, който запълва стари нужди, главно нужди, които тя никога не е успяла да запълни сама. И това създава емоционална зависимост, която прилича на любов, но е нещо друго. Това е страх, камуфлиран като страст. Не винаги жената, която се влюбва твърде бързо, прави това, защото иска, решава или избира. Често това поведение се ражда без намерение. Случва се почти като автоматичен емоционален рефлекс. Тих, непредсказуем и за нея дори объркващ. Сякаш нещо вътре в нея отговаря, преди умът да успее да интерпретира какво се случва. Първият начин това да се случи е чрез усещането за незабавно приемане. В един единствен жест, поглед, нежна реч, стабилно присъствие, тя чувства нещо, което не е чувствала от много време. И това усещане докосва част от нея, която е била заспала. Тя не мисли, ще се влюбя в него. Тя просто чувства, че изведнъж съществува вътрешно място, където тя може да си почине емоционално. Тази почивка се превръща във връзка. Връзката се превръща в надежда. Надеждата се превръща в страст. И нищо от това не е било рационално. Съществува и влиянието на мъжкия език на тялото. Някои мъже предават сигурност без усилие, твърда стойка, спокоен глас, стабилен поглед, съставено присъствие. Тези елементи активират в тялото на жената автоматичен емоционален отговор, почти биологичен.
Тя чувства нещо, което не може да контролира, сякаш тялото й решава да се довери, преди умът да последва. Много жени описват това като «дори не исках да се замесвам, но нещо в мен просто се отвори». Друг несъзнателен механизъм е липсата на емоционална реципрочност. Жените, които са прекарали много време, бивайки игнорирани, подценявани или емоционално пренебрегвани, развиват изключителна чувствителност към малки актове на внимание. Когато мъжът демонстрира истински интерес, тя се чувства видяна. И когато се чувства видяна, умът й създава незабавен емоционален мост, не защото тя е избрала, а защото се е нуждаела от това от много време. Съществува и отговорът на емоционалното облегчение. Когато тя срещне някой, с когото може да бъде себе си без усилие, нещо вътре в нея се отпуска. И това отпускане се интерпретира като страст. Тя не е влюбена в мъжа. Тя е влюбена в усещането да не трябва да се защитава. Скоростта на връзката се ражда от скоростта на облегчението. Друго несъзнателно движение е емоционалното лепило, създадено от ранна уязвимост. Ако тя разкрие нещо интимно твърде рано, болка, травма, страх, и мъжът реагира с приемане, това създава незабавна връзка. За нейния ум този отговор означава «тук е безопасно, тук мога да бъда истинска, тук мога да се отдам». И това ранно отдаване еволюира в страст още преди тя да осъзнае. Има и въпрос на неидентифицирана афективна празнота. Някои жени вярват, че са добре, стабилни и емоционално разрешени, но срещайки някой, който събужда усещане за принадлежност, те осъзнават, че е имало празнота. Такава, която те забелязват само когато най-накрая някой изглежда я запълва. Проблемът е, че този, който запълва празнотата, се превръща незабавно в някой специален. И това ускорява страстта неволно. Друг важен момент. Бързата страст може да се роди от емоционални огледала. Когато тя види в мъжа характеристики, които би искала да има – сила, самоувереност, смелост, стабилност, тя се влюбва не само в него, но и във версията на себе си, която чувства, че може да получи чрез него. Това се случва без намерение, без планиране, без съзнание. И съществува и най-тихият тригер от всички – страхът от самота. Не физическата самота, а емоционалната самота. Когато тя срещне някой, който изглежда способен да счупи това вътрешно мълчание, умът й автоматично ускорява процеса на свързване. Тя не избира това, отговаря на това. Сега позволете ми да ви попитам нещо, което помага да се разбере още повече този модел. Забелязали ли сте някой да създава връзка с вас твърде бързо, сякаш отговаря на нещо вътрешно, а не на това, което наистина съществува между вас? Помислете за това за момент. Когато говорим за жени, които се влюбват твърде бързо, е лесно да се види само романтичната страна. Интензивността, отдаването, чувствителността, почти незабавното емоционално дарение. Но съществува тъмна страна за това движение – психологическо поле, където страстта престава да бъде чистота и започва да бъде отражение на дълбоки рани, нестабилни импулси и емоционални механизми, които могат да доведат както нея, така и мъжа до страдание. Първата тъмна страна е разрушителната идеализация. Жената създава перфектен образ на мъжа и без да осъзнава, изгражда пиедестал толкова висок, че никой не би могъл да го заеме. Тя се влюбва не в това, което той е, а в това, което тя е проектирала. Когато реалността се появи, защото винаги се появява, тя се разочарова дълбоко, чувства се измамена и вярва, че той се е променил. Но той не се е променил. Тя не е видяла. Друг тъмен аспект е ранната афективна зависимост. Бързата страст създава връзка преди изграждането на доверие. Тя се отдава емоционално на някой, който все още е непознат. Това я прави уязвима на манипулация, изоставяне или разочарование. И когато осъзнае, че се е свързала твърде рано, влиза в цикли на вина, страх и емоционално отчаяние. Съществува и объркването между интензивност и съвместимост. Тя интерпретира химията като връзка, интерпретира първоначалната реципрочност като дълбочина, интерпретира обичта като ангажимент. И това объркване я кара да остане във връзки, които нямат структура, вярвайки, че силата на първоначалното чувство е достатъчна, за да поддържа бъдещето. Има и тъмната страна на самоизоставянето. Жените, които се влюбват твърде бързо, често оставят на страна своите граници.
своите ритми, своите модели на грижа и дори собствените си нужди. Те се приспособяват към другия, още преди да знаят дали той заслужава това приспособяване. И когато връзката се срине, както често се случва, тя чувства, че е загубила не само мъжа, но и себе си. Друг деликатен момент е уязвимостта към отхвърляне. Колкото по-рано тя се отдаде, толкова по-рано се поставя в позиция да бъде наранена. И когато мъжът не отговаря със същата интензивност, което е обичайно, тя живее отхвърлянето по усилен начин. Това може да предизвика трудни поведения, екстремна тревожност, ирационална ревност, нужда от контрол, постоянен страх от загуба. Страстта се превръща в затвор. Съществува и въпросът за травматичното повторение. Жените, които се влюбват твърде бързо, често повтарят този модел няколко пъти, защото се опитват несъзнателно да коригират стара болка. Всяка нова страст е опит да се направи да се получи този път. Но повтаряйки ускорения ритъм, повтарят и същите болезнени резултати. И има тъмната страна, която малцина имат смелостта да признаят. Някои жени се влюбват твърде бързо, защото бъркат вниманието с любов. Всеки жест се интерпретира като ангажимент, всяка доброта се превръща в романтизация, всяка грижа се превръща в обещание. Това създава небалансирани връзки, където мъжът е поставен в роля, която никога не е избирал и неизбежно не успява да отговори. Накрая съществува най-опасният риск. Бързата страст може да се превърне в обсесия. Когато тя чувства, че е намерила идеалния мъж, всяка заплаха за връзката, реална или въображаема, активира екстремни поведения, емоционална собственост, интензивна зависимост, дълбоки кризи, когато той се дистанцира или дори опит да се контролира връзката, за да не се загуби това, което чувства. И най-тъжното е, че когато всичко свърши, тя не страда само за мъжа. Тя страда за фантазията, която е създала, за надеждата, която е депозирала, за бъдещето, което е въобразила. Тя плаче за това, което е живяла и за това, което никога не е съществувало. След като преминем през всички емоционални слоеве, съзнателни и несъзнателни на жените, които се влюбват твърде бързо, става ясно, че този феномен няма нищо опростено. Не е незрялост, не е преувеличение, не е липса на самолюбие. Всъщност, това е сложен отрас на дълбоки емоционални нужди, някои ясни, други скрити дори от самите тях. Жените, които се влюбват бързо, разкриват всъщност интензивно търсене на нещо, което често е липсвало през целия живот. Приемане, стабилност, валидиране, връзка, емоционална сигурност, истинско присъствие. Ускорената страст не е за скоростта. Тя е за неотложността да се запълни вътрешно пространство, което е останало празно твърде дълго. Те не обичат бързо,